Вестник 24 часа, защото днешният му брой сега е пред мен и на първа страница, същото, което ние коментирахме в нашата първа част. Кой уби Дария Дугина? Украинците или ФСБ? Ето това ще го дигна така да се види. Всъщност на тая камера, ето го тук, това каренце. Този въпрос е зададен още от първа страница, на пета страница цялото произведение на спекулативно, дезинформационно цяла страница е отделена. Само този въпрос вече показва. Кой уби да украинците или ФСБ? Значи, въпрос дезинформация, въпрос спекулация, въпрос манипулация. Това е тази школа на 24 часа владее тези способи, тези методи и в случая се издава като инструмент на точно на тези НПО-та, на тези на Америка за България, които пускат финансови поточета към подобни медии. А съвсем ясно е, че убийцата е установена, вече го споменахме, активистка на Азов, зад нея стоят украинските служби, респективно американски. Точно както е ясно, че Америка за България се финансира пряко от Държавния департамент на Съединените щати, не от някоя частна. Не, че ще да бъде по-морално, само че тук става въпрос за директно американска намеса от страна на американската държава. Тоест, ние какво очакваме от фондации, които се финансират пряко от американското правителство? Освен тези, които са изгодни за тях. Тези имам предвид и внушения, по-точно. В другия всекидневник, който те останаха два на пазара, пък на първа страница, това е издаване от Петю Блъсков вестник, на първа страница виждаме това, което вече е установено. Няма въпрос кой уби, а се показва удостоверение или лична карта, някакъв документ за самоличност на убийцата, която е установена, и нейното име е Наталия Вовк Шабан, военнослужащ от Националната гвардия на Украина. И тук е сажа на снимката с униформа. Така че виждаме разликата в два вестника, два всекидневника, 24 часа, който обслужва американските интереси и американско-украинските, но те украински интереси няма. Те са над, те са англосаксонските в момента. И вестник Труд, който показва фактологията. Каква е убийцата, къде служи, което интересува реално хората, не да ги заблуждаваш с въпроса, бе, кой аджеба уби сега, дали не е ФСБ, дали не са руските, не са, драги бивши колеги от 24 часа. Съжалявам за вашето падение, защото все пак журналистиката трябва да има някаква здрава почва. Тя наистина се изроди последните години, на нищо не прилича вече, ама все пак нещо, на някакво здрав, така здрава почва, някакъв здрав камък трябва да стъпиш. Не може всичко да е блато. Но ние сме и ние затова с нашата така поддържане на мускули телевизия Алфа, също за да и да показваме фактологията и да я коментираме. Тук виждаме Корнелия Нинова, която вече се среща с хората. Тя ще бъде в водачите на листите вече, тук извежда. И се казва, че няма осигурен газ за октомври в заглавия на вестник Дума. Няма осигурен газ за октомври, ама кой не осигури газ за октомври? Правителството на Кирил Петков с вице-премьер Корнелия Нинова. Сега... Аз точно искам да ме попитам кога го казва, защото тя до вчера беше вице-премьер. Ами, сега го казва вестника, който казва, че преговорите с Газпром са неизбежни, признаха от кризисния щаб. Кризисния щаб, това е образование, което служебното правителство конструира за решаване на въпроса с кризата с газа, защото вече стана ясно, че газ от октомври, от 1 октомври, те на 2 са изборите, изборния ден, т.е. от деня на изборите газ в България няма. Приток на газ няма. Гласуваш и спира газ. Кой го спря обаче? Гласуваш за... Ако тези, които се
готвят, подготвят да гласуват за тия, които спряха газа, което означава топлофикация в София и други големи градове да спре да работи или да подава толкова ниско топло, толкова занижено като топлина да подава към гражданите, че деца викат и да стоиш с парното с пълто вкъщи. Или пък съвсем да спре, което ще качи разхода на електричество. Разхода на електричество, печалбата отива в мафиотизираните, мафиотските направо, ще кажа, чужди компании, на които беше подарено енергото българското по времето на благодушния мил Сакскобургготски, който просто така всички го харесваха. И така, харесвайки го, неговите министърчета, юпитата, джиросаха това, което беше останало от българската индустрия, енергото, БТК, и го дадоха за жълти стотенки, за 250 милиона БТК продадоха целите комуникации. Сега в момента беше препродадено всичко това за 3 милиарда. Значи смятат хората колко занижена цена и какви комисионни, какви рушвети са взели неговите министърчета. Един от тях, Слави Трифон, искаше да ни го представи за кандидат за премиер, Мики Маус, както му вика, или Ники Василев. Спомняме си, миналата година той го извади като кандидат за премиер, което предизвика бурен смях в залата и така малко тръпки, защото все едно искаше да ни върне в годините на грабежа, годините на Милен Велчев, на Ники Василев и другите министри на царя, които направиха трансфера с външния дълг в собствена изгода и в изгода на царските наследници, милите те, които доста захлебиха от това, което го направи Милен Велчев. Същия този Велчев докара тук една английска ченгеджийска компания Crown Agency, която като частна компания започна да назирава нашите митници, моля ви се. Това е от средновековието, не беше се случвало. Не държавата да си пази, контролира митниците, а чужда английска компания да дойде срещу огромни пари. Тя беше, може би, няколко години изпълняваше ролята на българска митница. Всички тези неща ги забравиха хората. БТК за жълти стотинки, енергото за жълти стотинки, десетки други концесии и работи, които Шулева даре концесията намали концесионната такса до 1% проценти малко за златото на Дънди Преш. И тя го направи това. И тя беше министър на царското правителство. Вие давате брутални примери. Само да припомним, че капитан Андреево е втората най-натоварена сухопътна граница в света изобщо. А тя беше джиросана, както казахте, наистина на една чужда компания. Да, и Crown Agents взимаха оттам, освен което българският бюджет, ние данъкоплатците им дадохме като огромни пари там, стотици и хиляди, те си взимаха вече рушвета от контрабандата, включително от наркотрафика, защото англосаксонските служби ченгета винаги са контролирали наркотрафика в света и не обичат местни босове да стават много силни в тази област. И един по един ги елиминираха. Това са Косо Самоковеца, това са Жоро Илиев, това са тези, които ги избиха през годините, доктора и прочее. Те точно в този период бяха избити, между другото. Точно в този период бяха избити и след това при инсталирането на Борисов като главен секретар на МВР 2001 година, а го инсталираха тогава покойния вече Любен Гоцев, аудиозна фигура, някои други така дърти ченгета, плюс кръгове от криминалната общност. Те помогнаха също, смятайки, че ще имат свой човек в полицията. Той ги предаде моментално. Помогна или прикри убийствата на някой от тях, докато беше главен секретар, тъй като американците не искаха тук да има някаква така по-мощна криминална структура. Тя им пречеше на контрола върху наркотрафика. Ако не греша, над 150 криминални убийства, нито едно разкрито в същия този период. Точно през периода на главното секретарство на Борисов.
Илия Павлов беше убит точно тогава, 2003-та. Жоро Илиев, този Кюлев, Кюлев банкера. И още много и много други, които по-малко известни, но важни в тези кръгове, защото примерно след убийство на... Значи този, който наричаха Димата Руснака също и... Руснака, да, на Витушка, центъра на града. Косо Самоковица беше убит в Амстердам, което вече говори за намеса на чужди служби, защото едва ли някакъв негов конкурент ще отиде там да го търси, да го застрелва. Така че този поток на контрабанда и наркотрафик, който е за някои го изчисляват на над 30-40 милиарда долара през Балканския път само, защото това е най-мощният поток минава през нас. Турция, пътя на хероиновите продукти и някои синтетики, това е Златният триъгълник, Турция, България, Западна Европа. И сега, ако зависеше от... Ако ПП бяха още на власт, защото те веднага се прицелиха в капитан Андрео, представяйки го като борба с корупцията, всъщност, те искаха да заменят там фирмата, която е стопанисвала и прибирала рушвети със своя фирма. Това им беше битката. Не им стигна времето. Сега се точат и се канят да се върнат отново, ще ли да бъдат първа сила. Само, че там не знам как ще се разбира с Костадин Костадинов, който също претендира да е първа сила.